359 хип-хоп. Ние сме в клуб Oxygen. Обаче е една вечер по изключение. Свикнали сме, като сме в Oxygen, да идва господин Валери Семенов, да ни конфискува техника, да ни гони, да ни спират партията. Но тая вечер сме на едно парти с... Току-що бяхме цензурирани. 359 бяха цензурирани от шефовете на клуба. Трябва да говорим само за позитивни работи. Защо трябва да говорим за позитивни работи? Защото най-яките партии са в клуб Oxygen. Крайна сметка, защото е място за забавление. Не е за... Стига гангстер рап. Тази вечер сме с три от най-яките мацки. Алекс и Влади Близначките и Дивна. Нека видим какво се случва в клуб Oxygen. Добре вечер, добре вечер, тук на всички в клуб Oxygen. Аз съм гостите от нас. Искам много шумно да посреща Мария си. Влади, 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 I'm
хип-хоп мацките. Така четахме за вас, че се представяте. Ние за вас се познаваме още от преди X-Factor. Много, да. Как се променихте вие като в личен план и като артисти преди този X-Factor и до сега? Как се променихме? Същите сме си, много хора и приятели могат да го потвърдат. И по-красиви са. Да, по-пораснали, по-женствени, това е ясно. От към музиката доста добре, нали, правим песни, щастливи сме, че сме заедно с Rapaholic Studios и Young Bibiang. И така. Така е. Айде, то едната като отговоря е също. Добре, след X-Factor ви гледахме в друго реалити шоу. Според вас, реално ли ви отразиха в това последното реалити шоу? Вие доволни ли сте от това, което показвате? Точно, това ще я да кажа. Ние сме доволни, изкарахме си много яко, забавлявахме се, намерихме нови приятели, стигнахме до много повече хора и само позитивни. Добре, ние питаме хората така, тия реалити шоута, музикални или наистина реалити, помагат ли на артистите? Защото има артисти, които след разни реалити се обвързват с едни договори, после никой не чува за тях. Има някакви примери, които са напуснали големи лейбъли след реалити шоута и никой не ги помни. Ами, много е важно да знаеш всъщност какво искаш реално в музиката. И е много важно, независимо дали си в компания или не си в компания, да намериш правилните хора, с които да работиш, да сте в един филм. Това е най-важното и просто да си вярваш. Това е най-важното. Да, ние изминахме един много дълъг път, почти 4 години и сме много щастливи, че сега вече наистина знаем какво искаме, как да го постигнем и най-вече Young Bian ти помагат да разтвориме точно нашата музиката. Това иска да кажа, да. Е, сега е времето да шаут-аут за всички, с които работите. Да, ами работиме, значи по музиката работиме с Стефосника от Нос, Young Bibiang. По клиповете с нашия най-як режисьор Шошката, Радостин Стъбев Шошо. Доверяваме се на Грима, на Знанито, на Ивана Георгиева. Имаме си, между другото, отскоро... Стилист. Да, отделно стилист Грозан, той е много як, всички го знаят. И най-вече, най-якото нещо, което последно време ни се случи е, че вече имаме изпълнителни продуценти, които се грижат и за видеята. Това са Цветелин Димитров и Иван Карайванов, Prime Production. И сме много щастливи, че вече сме си намерили точни екип изцяло. Вече сме един пакет и само действаме. Това значи ли, че сте работили с всички от България, с които бихте искали? С кой искате от България да направите трак и клип, обаче не сте до момента? Значи, с кой? Да. С кой? Много се чувстваме щастливи. Сбъднахме си мечтата да направим песен с Young Bibiang. Пак ще правиме, да. Продължаваме, подготвяме много яки неща и общо взето не може да пропуснем и много якото парче, още говорим със Сендус, той е уникален, няма спор. И сега, за сега не сме мислили... Добре, друг въпрос. Да. За България разбрахме. От света, ако ви се падне възможност, имате финансиране и си изберете с кой бихте направили трак. Бионсе, примерно, или изключваме? Аз... Еднолично решение. Едно решение сме, нашия най-любим, Fethi Wap. Fethi Wap? Да. Между другото, от 2 години се мъча да букна Fethi Wap за България и 2 години нямам клиент. Имам цена от менеджмента му, може да ви уреди фит. Буквално мога да ви уреди. Ако успееш до понеделник, имаме рожден ден скоро, така че това ще ни е много голяма мечта. Ако успееш да го доведеш. Fethi Wap. Добре. Тая година наистина е силна за вас. За 2 месеца имате 3 милиона и половина гледане. Участвате в реалитито. Какво не можахте да постигнете за 2017? Аз мисля, че всичко, което сме си мечтали до сега и благодаря на Господ сме си го отбънали за тази 2017-та. Освен, нали, че трябва да пуснем и края на декември парчето ни, което, нали, в момента... Кое? Ами, новото. С кой? Ами няма какво, сега някакви тайни глупости да изназвам хората. Следващото парче сме само ние с Алекс, двечките. Готвим и с Young Bibiang още едно заедно. Така. Формулата печели. Добре, 2017-та ви било топ, ама следва 2018-та. Да кажете какво очакваме от вас, освен декември това, до година? Много музика, много проекти, освен, нали, тези песни, постоянно, нали, сме в студиото.
дай Боже и албум, но има време за това. Предстои никаква музика, не знам, това очакват, да. Очакват хората. Много... Освен всичко се оказа, че един номеролог, така, подскоро се интересувал, ни каза, че тази година ни е 9-то число, което приключваме стари неща, затваряме стари врати и следващата 2018-та ни е първо число и започва на чисто, само с яки неща, така че ни чакат много яки проекти и наистина музика, дупка. Така, интервюто върви отзад напред. Ние не разбрахме коя е. А, ами познай. Предположи. Не, вие ще не излъжете така ли, че ние ви гледаме. Айде, айде. Не, ще му оставим. Ние сме Алекс и Влади и вие гледате 359 хип-хоп. Познай. Откъде се познаваме? О, шит! От турнето на Миро, с мой оператор, бяхме с тебе на датите във Варна и в Албените, помним от много малко. Цирка, което беше, нали така? Е, то беше през 100 години, прости ми!
Не, напротив. Въпросът ми първия. Първият въпрос е, ти как се промени в личен план и отделно като артист от тогава? Примерно след шоуто, което участва с Миро и турнето, от което ние те познаваме с нашия оператор, където бяхме, всъщност ние го прекръстихме, понеже имаше наводнение в Добрич и го правихме в Албена. Август е септември, Добрич е Албена. Как се промени като артисти от тия години до сега? Ми, доста пораснах като цяло. Аз имах възможност през всичките тези години да работя с други много големи музиканти, освен с Миро. Имах щастието той да ми бъде ментор, не само в професионален, но и в личен план. И смятам, че израснах до степен, в която наистина вече мога да бъда смела и да правя музиката, която обичам. Да правиш каквото си искаш. Добре. Един от въпросите ми беше по-към края, но сега трябва да влезе. Работила си, ти сама каза, с най-големите български артист. С кой световен артист би искала да запишеш, ако цел да е? Това... Трябва да ще помагаме. Изключително сложен въпрос. С кого ли не? Но наистина бих искала да стана част от това да наблюдавам как работи Бионсе. Защото за мен тя е топ of the top, тя е моят учебник. И наистина би ми било изключително интересно да наблюдавам как работи, защото за мен това е машина. И наистина аз се стремя да бъда перфекционист до мозъка на косите си. Добре, все пак ти започна от реалити шоу. Говорихме с близначките и те се навъртат около... В смисъл не навъртат, бяха част от X Factor, сега от Big Brother. Истински въпрос. Много хора от тия реалити шоута, добра или лоша шега има участието в тия реалити шоу? Ами, какво ти кажа, ние с тях сега също на тази тема. Не с тях по принцип си говорим, защото има артисти, които да, никой не е чувал. След това, така е, да. Ами, тук голяма роля играе шанса това да бъдеш на правилното място, в правилното време с правилните хора. Аз съм имала тази възможност, Алекс и Влади също. Благодарение на това, че... Чао, хора, благодаря ви, че дойдохте, бяхте много яки. Това, че те започнаха да работят с Young Me Young, смятам, че беше най-доброто нещо за тях, защото започнаха наистина да правят много яка музика. И смятам, че тези реалити да могат да дадат наистина страхотен старт, който обаче след това трябва да можеш да се умееш, да попаднеш на правилните хора, за да го използваш и да така да не изтървеш в момента, както се казва. Това ми беше въпросът, че има хора, които след реалитите... Така е. Аз честно казвам, също след моето участие в реалити имах доста голяма пауза. Просто защото бях много малка и с Миро тогава обсъдихме, че е трябва време за да порасна. Ние се видяхме от тия години, ти е трябвало буквално да озрееш и да дораснеш за тия неща. Добре, 2017 започна за тебе с Killa B, голям хит. Какво не успя да постигнеш през 2017? Искала си, но не успя. Исках да спра сладкото, не успях, хора, това ми е най-големия грях. Не мога наистина да се спра. То няма спиране. Няма спиране, факт. Но най-хубавото е, че се намерих с много готини хора в професионален план, с които започнах. Това са успехите. Кое си поискала, но не ти е достигнала годината? Еми, това е сладкото. Заклевам се, това е най-жалното от мен нещо. Тогава предстои 2018-та. Да. Сладкото пак е намерник. Какво се поставя за цел за 2018-та? Аз имам един почти напълно готов проект. Всъщност, казвай имена. Казва се Всичко или нищо. Парчето е напълно готово, остава ни само да го снимаме. И много ми се иска още в началото на 2018-та да го пусна. Защото в това парче оставих едно послание, в което аз много вярвам. И се надявам с него наистина да обърна внимание на младите хора. За това, че всичко може да се постигне, стига да си достатъчно уверен в себе си. Всичко или? Всичко или? Аз пък играя покер и олун и там е... Бутаме всичко 2018, ако не успеем, какво правим? Ще успеем. Няма какво остане. Няма какво остане. Здравейте, аз съм Дивна, а вие гледате 359 хип-хоп. I'm
Ти е обрезаш те за мен, бе. Вечера, мурата.